Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Педото. Преди да започнем, не забравяйте, че може да използвате промокода ПАКТА в OZON.BG и така ще получите 10% отстъпка на всички продукти, а линк към техният сайт ще може да откриете долу в описанието. Тъй като знаете, че ми беше изтрит скина на Шадълчето, свързах се с Олнара и той ми даде обратно точките за Шадълчето, само че не ми върна точките за онзи другия скин. И поради тази причина в момента имам 53 000 и няма да бързам да купувам каквото и да било. Ще се опитам да го накарам така, че да ми запази едно скинче, което да си бъде само за мен и да си бъде шадълчето, защото не искам да бъда едно обикновено момиче. Интересно защо при 22 човека има само едно педо и то не се справя кой знае колко добре, само 8 човека е убил. Ох, изкара ми акъла, бе. А защо седите тук? Ууу, мечката! Боже, тя беше червена! Защо си червено, педо, бе? Това нещо се е ядосало. Ужас, давайте да бягаме. Ауууу! Пресрещаме. Това беше гадно. Хора, няма да повярвате какво ми се случи току-що. Направих най-добрия рунд в живота си на педо. И познайте. Не бях пуснал да записвам. Той момент е толкова отвратителен. Боже. Значи, една минута ме гонеше и не ме хвана. И накрая се самоуби. Може би от нерви, не знам. Почувствах се толкова велико. Какво ли не казах. И току-що гледам. На бутона пише не стоп рекординг, а старт рекординг. И направо се хванах за главата. Та в момента нямам идея къде е, дайте да го потърсим. По принцип, този който е педо в момента е добър играч, така че трябва да бъда внимателен. Какво се криеш тук, момиче? Как си се качил за бога горе на хеликоптера, what? Откъде? Е, за това нещо трябва да си нинджа, за да се качиш. Аха, чакайте бе. Всъщност, тя гледайте тук какво има. Ето на това оръжие, ако се качиш. Уоу! Всъщност не ти трябват никакви умения. Просто така изглежда отдолу. Айде, излитаме! Ето го педото! С богом, педо! Той изобщо не ни видя май. Добре, ще се опитам да пресъздам предния рунд, който не записах. А така, педо, ела. Ето тук. Тук стана тази магия. Толкова не можа да ме хване. Нека видим. Супер, преследваме. Ето тук преди го отказах това педо. Нека видим дали и този ще се откаже. Ами, бай бай! За момента се отказа. Ето че отново се връща. Какво? Ще ме гониш или не? А, прецаках се! Демит, окей. Тук можех да фейлна брутално, защото не направих джъмпа. Дали това преследване ще стане толкова добро, колкото предното? Преди той не успя да ме хване, ще успее ли сега обаче? 11 секунди! Окей! Стамината ми е добре горе-долу! 4! 3! 2! 1! Йес! Направих го! Ето това нещо стана и предния рунд. Така се въртях около това квадратче и той така и не успя да ме хване. Радвам се, че този път направих всичко успешно. И този път го записах. Мико 220 ще бъде педо този рунд. Така като гледам обаче, той е АФК. Поради тази причина, педото ще бъде сменено съвсем скоро. Охо, здрасти, Пинки, ти си българин. Той се раздвижи! Внимавайте, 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 Пинки, Пинки, бягай, Пинки! Добре, че го видя. Ау, там педото направи тежък дабл кил. Сега ще тръгне за нас, само че аз ще се разкарам от тук и директно отивам на това прекрасно хеликоптерче, дето някои хора не знаят как да се качат. Добре, че разбрах. Това може би е едно от най-добрите места на тази карта. Педото мина близо. О, мале, хлъзнах се. Окей. Чакай бе, защо не мога да се кача? Ах, тъпа ограда, хлъзга се. Така, окей. Ето че съм горе. Ще го изчакам да дойде на тук и пак ще тръгна да си правя ебавки с него.
Или знаете ли какво? Я дайте просто да сляза и да си правя ебавки с него. Кой ще го чака да идва? Педи! Ела насам, педи! Така. Уби някой там. Мале, уби Пинки. Пинки, много съжалявам. Аз тук дори няма и да спринтвам. То не ми се налага. Много рядко. Ето така, Dodge Master. Хайде! Ще ме хванеш ли, педе? Ела тука, прекрасно, педи! Какво стана? Май се отказа, а? Опаля! Опаля! Мале, то сме хвана цаката обаче! И ме гони много тежко! Не! Не, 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 не! Заклещих се! О, боже! Каква гонка само си направих с педото! Еха! Какво преследване само? Малко почивка. А така, почини си, педо, измори се. И аз се изморих. Чакайте да се чупям. Докато... Погледнете го колко тъжно гледа. Когато не е успял да хване момичето, което е искал. Супер. Аз обаче се напрегнах и малко се паникьосах по едно време. Даже ми написах Hi Shadow Hex. Ау! Той е българин. Защото все пак името в играта ми е Васил Калинчев, а не Shadow Hex. Хайде, човек, да те видим. Идваш за още, така ли? Нека видим какво можеш. Или сега пак няма да ме гониш, като се сети, че съм аз. Аз ви казах да не ме игнорирате, ей! Не ме игнорирайте, гонете ме до край, убийте ме, смажете ме. Каквото искате ме правете. Но не се отказвайте от мен. Аз ще те преследвам до края на живота ти, педо. Така. Ето го. Прескочих го. Ще ме хванеш ли, педо? Пак се отказам. Ех да му се не види. Ама аз искам да ме гониш. Нали тук що ти казах, ей? Къде изчезна? Ето го. Летяща мечка. Мале. Добре, че не направи земетресение като падна. 3, 2, 1 и GG! До тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!